И след тези идеи за нови маршрути в нашата страна, сега отиваме към една истинска находка. Горещо лято в буквалния и преносен смисъл се задава за археологията у нас. Неразкрита и неразказвана история има в един малко популярен обект у нас, какъвто е крепостта Мисионис край Търговище. Какво не знаем за това място, Мартин Георгиев и неговия събеседник ще ни разкажат. Добро утро и на двамата. Здравей, намираме се в покрайните на Търговище. Можем да анонсираме в топлото време и добрите метеорологични условия са предпоставка и за добро археологическо лято. Така ли ще е? Защо сме до малко известната крепост, средновековна крепост Мисионис? Ще ни разкаже професор Николай Овчаров. Здравейте, тук ли ще копаете и какво има тук? Вече не е толкова малко известна. Може да се каже, че през последните години така това е новия хит в нашата археология. Разбира се, много още има да се работи на него. Всъщност, е малко известна за туристи. Да, сравнително малко известна, макар че клиповете се въртяха доста по националните телевизии за тези приоритетни обекти, още 21-ва година, които определихме, които смятаме 5-6 обекта, че ще развиват страната ни и ще я показват пред света. Ако не ме лъжи паметта, това е един от 100-те туристически обект. Да, то е 100-те туристически обект. И вече има доста голяма разкритост, около 10%. Това за нас е доста голяма. Тоест, над 90% от града все още е под земята. Но и това, което извадихме, е нещо уникално. Това е един от най-големите късноантични градове. Значи, това е времето, 5-6 век, когато варварските племена нападат Римската империя, падат един след друг градовете в равнината, те не могат да бъдат защитавани, затова тогава римляните се качват на високите места. Опитват се да си направят там удобства, такива, каквито са имали в равнините градове. Колкото и да е невероятно, постигат го. На Мисионис ни откриваме прави улици, разбира се, съблюдавани и с терена. Все пак това е планина, централен площад, вече е прието християн. През това време огромна базилика. Между другото, базиликите са три. Една за сега сме разкрили във вътрешността. Две са извън крепостните стени. Центърът, епископската резиденция, това е било и епископска резиденция през това време, епископски манастир. Така че това е, което ние разкриваме. Обаче не се изчерпва историята на Мисионис само с 5-6 век. По-късно той следва съдбата на крепостите в Северна България. 7-8 век почти всичко е изоставено в тези крепости, но вече идват българите и към 10-11 век, казах, на 16 км сме от Велики Преслав, тук вече се развива преславската цивилизация. Имате много работа, има какво да копаете. Да, но искам да кажа обаче най-интересният, поне за мене, момент, това е 13-14 век. Второто българско царство, казах, 80 км сме от Търново. Това е всъщност градът, който е контролирал пътя между главното пристанище, между Варна и между столицата Търново. Това е със сигурност. Между другото, тогава, вероятно, името вече е сменено. Не е това старото антично Мисионис, а е Косово. Това го знаем вече от османските хронисти. И което е най-интересното, в прочутия поход срещу Търново, 1393 година, когато пълчищата, османските тръгват от Чумен, вече превзетия Чумен към Търновград, тук се дава една страхотна съпротива. Това го хващаме по археологически път, буквално погребение на по 10 см, паднали стени под тях защитници, нападатели, един от тях с кесийка, сребърни монети, турски акчета, нали, на Мурат, нали, на това. Тоест, това е една страхотна картина, която ни дава археологията, но най-хубавото, че се покрива и с изворите. Тоест, ние имаме Мехмет Нешир, специално най-ранният османски хронист, който описва завоеванието, ни дава представата, че Косово буквално е било щит пред Търноград. Паметни битки имало тук, неразкрита история много, какво да се прави. Кога почвате? Сега, разбира се, стигаме. Аз все пак да си разкажа какво сме постигнали до този момент. Ако всичко е наред, тая година имаме, нали, отново отпуснати средства, в бюджета са сложени. Сега сложиха ги към Министерството на културата, малко трудно е линията, обикновено през финансите минават тези неща, но няма значение. Тези обекти, които споменах, имат отново финансиране през тая година. Когато получим средствата, надявам се да ги получим колкото може по-бързо, веднага започваме една кампания, която аз съм убеден, че всички тези 5 обекта, за които говорих, ще ни даде страхотни резултати и ще има какво да говорим цяла година. Ще се обадите и ще кажете какво сте разкрили, защото определено непознатата, неразкритата, неизвестна история от Второто българско царство с крепостта Мисионис, която е Косово, както аз за първи път научих от вас, професор. Това е една нова теория, нали, наша, която съвсем наскоро се появи. На базата именно на откритите османски извори. Има какво да си говорим още за крепостта Мисионис зад мен. Така е, със